беше въпросът? Добър ден, вие сте с шоуто на Вики и Нина. Да, какъв беше въпросът? Че закъснем, виждам ли са? Да, виждаш се. Да. Така, въпросът е, кои правила не е необходимо да спазвам? Значи, аз в принцип не обичам да спазвам правила. Аз не спазвам правила. Не спазвам правила. Едно балънчета на екрана. Я вижте, дай ми... Това е скринсейвър. Все пак. Ето вижте. Виждате за балънчета? Да, виждате. Това са One Direction. И така. Това за правилата. Тя не спазва правила, защото и аз не спазвам. И това я разрушвам. Дами и господа, аз ще я разруша публично, като на миналото видео. Чакай, го е трудно. Дъвката Данче, пали отстана като на Лион на едно видео. Снима се. И така. Ох, че ударих с камерата. Ама не глава. Знаете ли колко е гадното то целият с камера в главата? Че болиш ме с тази светлина. Къде е това ще бе? И така. Ами не спазваме правила. Това беше. Ела на облеталата. Ти очите. Ела и ти. Чакай, ела. Аз ще дойда с стола. Мързало е свято нещо. Чакай да те бутам ли? Не. Чакай. Ами... Искам сама. Ух, чай, че си много тежка. Телефонче, така да ми господа, не на телефона звъним. Телефона. И това беше нашето видео. Сега от мен е чао. Седим следващия път. Следващия път, ох, имам челен, молив още. Сега ще я покажа, Нина, когато говори по телефона. Така че. Хей, Нина! Добре, кажи чао на зрителите. Отивам си на стола. Чакай, кажи чао на зрителите! Чакай, отивам си на стола. Сега като дойдеш, пак ли тук ще идваш? Това си трудно тук. Иска да паднеш. Това на камерата. Така, кажи чао на зрителите. Чао. Дай целувка. Чао! Това беше шоуто на Ники и Нина. Ники. Вики и Нина. Съжалявам на Вики и Нина. Втори дебъл на Вики и Нина. Извинете, обърках се. Това беше шоуто на Вики и Нина. Да. Чао!